Слушайте, безмилостни ковачи на кармични дългове. Днес ще ви разкрия тайните на кармичния множител. Оръдието, което превръща арогантните манипулатори в рухващи сенки на собствените си грешки. Кармичният множител не е просто механизъм на възмездие. Това е алхимията на разрухата, енергийният ковчег, в който заключваме престъпниците на вселенския ред. Всяко тяхно действие, всяка наглост и лъжа са само тухли, с които те сами издигат своята гробница. Ето как ще нанесете неизбежния удар. Огледайте го внимателно. Този играч на невидими конци. Всяко действие има цена. Всяка лъжа – тежест. Базата е ясна. Започвате с основната щета, която той е нанесъл. Но спрете да мислите, че това е достатъчно. Тежестта ще расте, както расте и гордостта му, неизбежно и срутващо. Веднага щом отхвърли първото предупреждение, множителят ще се разгърне. Всеки отказ, всяко ново действие на арогантност ще добавя слой след слой към товара му. Предложете му фалшива милост, протегнете ръка за извинение или компенсация, но го наблюдавайте. Горделивият винаги ще стъпи в собствената си мрежа, убеден, че надхитря Вселената, а когато откаже, капанът ще щракне и ще погълне остатъка от съществуването му. Когато множителят достигне критична маса, настъпва време за изцеждане. Първо, нервната му система ще започне да гори като износен проводник. Енергията му ще се пренасочи към вас. Неговите идеи, амбиции, дори талантите му ще преминат във вашите ръце. Когато дългът стане непоносим, тялото му ще започне да се разпада. Орган след орган. Функция след функция. Душата му ще се извие под тежестта на собствения си хаос. И тогава той ще се превърне в нищо повече от ехо на собствените си грешки.